Господин Колев, чиста победа, над играхте един отбор, който в първенството, миналото първенство стана втори. Естествено, с изцяло нова защита. Какво ново има в Берой и след тези сътресения, които някои се опитаха да натресат в отбора, какво случва и по какъв път върви в момента Берой? На нас тези сътресения аз съм се опитал да направя така, че то първо и няма такива и не знам защо трябва да се вкарват отвън. Сега при нас нещата са спокойни и смятам, че играчите го усещат. Не ни липсва нищо. Липсват ни играчи на определени позиции, които поради една или друга причина още не са тук. Не знам за Локомотив Пловдив, колко нова е защитата, колко е стара. Знам само, че от миналогодишния целият състав, 9 души са при нас сега. От тях някои изобщо не са били на терена миналата година. От основните, сега точно не мога да ги кажа, но вие си направите сметка на колко позиции имаме ние нови играчи и колко време е нужно да се сработят. Верно е, че има от тях и опитни играчи, но има и млади, които им е нужно време. А и изцяло като бройка в момента, виждате, че така това ни е втора контрола. Исках отбора да играе по два отбора по 45 минути, но за съжаление не се получи и натоварихме някои хора повече отколкото трябва, но свързано и с тренировките, които бяха пред предхождащи матча, свързано и с това, че след един ден само имаме още една проверка. Но се радвам, че се справиха и така, особено на това горещо време, през първото полувреме, отбора стоя добре. В малкото време, което имахме да протренираме как да стоим в защита срещу, нали, схемата на Локомотив Пловдив и така през второто по време имам някои забележки към движението и към влагането на няколко човека, но това ще им го кажа лично. Но съм доволен, като цяло съм доволен от старанието, което положиха и направиха и добри неща в атака, не мога да отрека, с бързи включвания, с добри центрирания, точни, като че ли този път така нямахме такъв брак в подаванията. Това, което очаквате за новия сезон, тъй като миналия сезон Берой игра решаваща роля, точно когато трябваше да спечели най-важните мачове, те ги загубиха. Не искам да се връщаме на миналия сезон. Този сезон е коренно различен за нас. Аз и преди една-две седмици казах, че основната цел е отбора да стои здраво стъпил на земята, да има необходимата агресия, мотивация, да има характер вътре. Някои неща, които ни липсваха миналата година, като това да ни всяка една трудност да ни събаря, да всеки един лош резултат или слаба игра да ни събаря, да можем веднага да се вдигнем и на следващия матч да покажем това, което можем. Това ми е основното, което искам. Сравнение между двата сезона не искам да правя и няма защо. Господин Колев, казахте, че някои футболисти на определени позиции ви липсват. Може ли да има някакво развитие около тях в близките ни? Очаквате ли? Очакваме всеки дневно. Очакваме развитие по различни, за различни играчи, но за жалост бавят се нещата и не всичко изцяло зависи от нас. А са притеснявали ли, защото естествено подготовката напредва се път? Естествено. Видяхме и в днешния матч и в предния с Янтра, може би по-малко се получиха, но много активни са и крилата и головете днес паднаха от крилата. Това акцент ли ще бъде върху играта на Берой през новия сезон? Ами аз лично днес от едно момче съм доволен, което за първи път игра с, предполагам, с такива играчи срещу Локомотив Пловдив. Не видях някакво притеснение в него, игра така със самочувствие, но те първо му предстои доста работа. Виждате, че второто по време Джуйнета ли игра на също на непривична позиция, като десен външен халф, се справя изключително добре с асистенция, с добри пробиви, с още няколко добри подавания, така че от него съм доволен. Кейлан Ребон, може би най-класният ни краен футболист, крило, също се стара доста, виждате, че него се наложи да поиграе малко повече от 45 минути. Съм доволен от него. Дани Генов, не го видяхме, какво е състоянието? Даниел Генов дойде контузен при нас, почна тренировки и в момента го лекуваме.
Надявам се в края на тази седмица да започне тренировки с отбора. Стив Фортадо и Алион Фала се присъединиха към вас. Новият вратар Нордин Бакер, може би да кажете за тях какъв етап са от подготовката, със сигурност закъсняват. Първите двама са на нулев етап. Тренирали са два дена. Края на седмицата може би ще им се даде малко игрово време срещу Черно море, но те тепърва ще навлизат в ритъм. Аз мисля, че с вратаря ще се справи малко по-бързо и той може да се появи още в следващата контрола за определено време. Благодаря.